1090 година след Христа на този зелен остров живя един човек на име Лука. 14 години от живота си той прекарва в пост и молитви в район, в селото, днешното село Теологос. Това беше само на 10 км от мястото, където ние спим. Спахме. Там е успял той да построи една черква на Свети Йоан Теологос. Търсейки обаче място по-далеч от хората, Свети Лука идва точно тук, в този район, да бъде далеч от хорските приказки. Сега ще им доберем тутун. Слушам те, аз говоря. Не, просто не бе. Три фото на края нищо.